Сега нещо интересно. И двете с теб обичаме трюфели и сме си поръчвали паста с трюфели. И много харесваме. Знаеш ли, че в България има условия и могат да бъдат гледани трюфели? Да, наистина е така. Исках да имам трюфел да покажа, но не виждам трюфел. Но пък сега ще видиш, защото сме изпратили Зизунка във Враца. Не знам дали точно Врачанския Балкан, въобще дали трябва да е Балкан или трябва да са някакви особени гори, особена почва. Сега ще разберем, но в България има трюфели. Това ме зарадва мен много. Сега ще ни каже Зизу къде е и с кого е. Здравей, Зизунка! Здравейте, любими мои! Днес съм си за завиждане, защото съм във Врачанския Балкан. Освен, че съм в тази прекрасна природа, която виждате зад мен, ще дегустирам изключително вкусни трюфели, общо взето направени по всякакви варианти и най-вече ще видим как се ловуват трюфели. Разбира се, за тази цел ни трябват ловците. Те са трима. Виждате двама прекрасни, бих казала, приличащи на домашни любимци кучета, но не съвсем, и Дилян Бориславов, който всъщност е ловецът на трюфели. Здравей, Диляне! Здравейте! Здравей от нас, Дилян! Гала, чух, че не съвсем си се подготвила ти днес с трюфел при теб, но пък аз ще ви донеса. Хеми Елица ще ни изготви. Искам да покажа ето тук няколко прясно извадени трюфели. Малко по-късно ще видим как те се вадят. Аз изключително много се изненадах, не знам дали добре виждате. Те приличат на камък. Смисъл, че аз ако видя това нещо, ще го подмина на момента. Въобще няма да предположа, че прилича на черен диамант. Диаманта в кулинарията, бих казала. Така ще ритнеш 50 на евро, минавайки край тях все едно. Абсолютно, май дори малко повече. Диляне, на първо място искам да те питам, защо всъщност тази вкуснотия е толкова скъпа? Значи, цената на тези трюфели идва най-вече от това, че не се намират тук така. Трябва много ходене в горите, трябва човек да знае къде да отиде, обучените кучета, които да има, да ходи, да ги търси. Другото нещо, което е за тези трюфели важното, че имат един много особен аромат, нямат прилика с никакъв друг продукт, който от някога още от стари времена е оценен в в Рим, в други такива. Оценява се също от ценителите, хората, които са, така да го наречем, с парите, поради... Оценява се от гастрономи като нас с джуджи. Да, разбира се. Така. То освен, че наистина... Да, Гала, предполагам, че за цената щеше да попиташ. Значи цената е много варираща. Те са няколко вида трюфелите. Черен и бял трюфел, които се дават вече черен летен, черен есенен, два вида черен зимен и един бял зимен. Това са 9 вида трюфели, които са оценени в кулинарството. Докато Дилян ни разказва, отварям неговата кошница в кавички с трюфели, за да може да ги виждате. Тук в момента, което виждаме, фактически е сегашния вариант на летния трюфел, есенният трюфел, така наречен туберончинатум. Аромата е изключителен силен, искам да ви кажа. Наистина не може да се сбърка. На какво, Зизу, приличи го на нещо този аромат? Много странно, може би някой ще ми се подиграе, но в първия момент ми лъха малко на царевица. Не знам дали греша. Всеки по различен начин го определя. Има някакъв мирис остър, много остър, наистина остър. Който, не знам, всеки човек в принцип го определя от това, което усеща. Знам, че си ни подготвил в тази турбичка, не турбичка, ами в този плат, трюфели, които вече не стават за консумация. Да, когато става въпрос за трюфели, хубавото, откакто трюфелите се намерят, се наберат, до третия ден да се изчистят така по принцип под силна струя течаща вода с една чечица се сваля всичката кал, остават се на сухо проветриво място да изсъхнат, после се пакетира вече и се изпращат в зависимост. Ти ни показа как се почистват, но ако не грешат, тези са всъщност развалени, които не стават за консумация. Тръгнали да се развалят поради простата причина, че това е трюфел, който е простоял повече от една седмица. За черния трюфел специално до една седмица, 10 дена може да се съхранява, след това трябва задължително, по-точно преди това да бъде консумиран.
И ето тези неща, които ги ловят тук белите, муха, от това почва да става меко, започва да има черви вътре в него, фактически не подлежи за консумация. В хладилник ли трябва да се приготвят? Зизу, в хладилник ли трябва да се съхраняват? Да, значи един път набрани в това състояние, в което са, така както са с калта и с пръста, се съхраняват в хладилник в температура до 5 градуса, нормална хладилна температура. Трябва да бъдат сложени в турбичка, която да е от памучен плат или някакъв плат, който да може да просмуква въздух, да не бъдат задушени. И до 3-4 ден, съответно, трябва да се има ли при вас бял и черен трюфел? Значи има, да, в България предполагам, че има и бял трюфел. Аз, доколкото знам, по слухове, които се носят, нали, се намира на някои места. Аз лично не съм намирал. Най-разпространен е в Италия. Белият трюфел в Италия, в Франция се намира, започна в други европейски държави, като Хърватска, като Румъния, като в Македония се излезе на някои места. Предполагам, че в България го има, но той, понеже е доста скъп и доста редко срещан като трюфел, не всеки, който го намира, разнесява гласност. Докато слагам аз филийка да се припича, защото ще... Да. Слагай каквато искаш чинийка, но аз все пак искам да чуя една цифра. Доколко може да стигне цената на един качествен черен трюфел, да речем килограм, и при белия трюфел каква е? Гала, и това ще ми отговори веднага той, но искам през това време, докато ми разказва, да разреже един, защото и разрязан изглежда много интересно. Аз си слагам една филийка да се припича, за да дегустирам някои неща после. Добре. Да ни кажа за цената все пак. Цената по принцип е много варираща. Цената на едро, която е на трюфелите, зависи най-вече от външния пазар. С две приказки, ако в съседните ни държави е добра реколтата, се получава така, че ниска цена на трюфела, докато при тях, понеже сезона в България закъснява малко в сравнение с другите европейски държави, в които се намират трюфелите. При положение, че да кажем в една Италия трюфелите започнат да свършват, в България все още се намират, цената се покачва. Това е ежедневно варираща цена, която не е точно, не е фиса, не е определена. Каква е тя, ако не греша на пазара, да речем, ако отидем в един магазин на не хранителни стоки, разбира се, там където се продава, около 5000 лева килограма, ако не греша. 5000 лева е малко силна цена за килограма, но да кажем, че доколкото имам информация в един от нашите големи вериги магазини, цената миналата седмица е била 900 евро за килограм на черен есенен трюфел. Да. Гала, първо да кажем, че да не стряскаме прекалено много нашите зрители. Аз другото, от което се изненадах, че да речем с един ето такъв трюфел, който в момента е в моята ръка, ако не греша, могат да бъдат нахранени около 20 човека, защото все пак това е деликатес, не е, нали, за наяждане. Да кажем, че то се използва като един вид подправка в два варианта. Единия се настъргва, нали, след като е хубаво измит и почистен, така както е с кората. На ситно ренде се настъргва около 1-2 грама в порция. Другия вариант е след като пак по същия начин е изчистен. Това представлява фактически вътрешността на трюфела. Зизо, сега го помириши. Тънки нарезани филийки, ето. Да, по същия начин мирише ми на царевица, нали? Не царевица за 5000 лева, но мирише на царевица. Подправка може да си стриеш царевица. Само ще те помоля да ми обърнеш филийката, че да не я ям. Докато си обръщате филийките, за инап аз искам да пуснем, заснели сме един лов, както се нарича на трюфели. Ще пуснем и ще гледаме как се случват нещата. През това време ми се иска Дилян малко да ни разкаже къде вирее трюфела, какво представлява. Знам, че е гъба, къде точно расте? От почвата ли зависи? От дърветата ли? Климата ли? Иначе трюфелите се намират обикновено в гората. Районите, няма определени райони, по-скоро в дъбови, в букови, в лесови гори, в борови. Местата, на които растат трюфелите, смисъл не във всяка гора може да го има, зависят от почвата и от климатичните условия. Намира се особено в карстови, в по-каменистите местности